هل تستطيع التكلم اللغة البلغارية؟ Да, мога да говоря български. С какво мога да помогна? Браво! Кажете ми какво знаете за България? България е красива страна в Югоизточна Европа, известна с богата си история, култура и природа. Столицата е София, а страната е член на Европейския съюз. Известна е също с розовото си масло, киселото мляко и красивите си планини и черноморско крайбрежие. Разкажете малко за българския език. Българският език е част от славянската езикова група, по-специално от южнославянските езици. Интересен факт за българския е, че е един от първите писмени славянски езици, благодарение на Кирил и Методий, създатели на глаголицата. Сегашната азбука, кирилицата, е създадена малко по-късно и се използва и днес. Българският има сложна глаголна система и е един от малкото славянски езици, които използват определителен член. О, много интересно, браво! Може ли да ми разкажете малко за българската история? Разбира се. България има дълга и богата история. Основавана е през 681 година, което я прави една от най-старите държави в Европа. През средновековието България е могъща държава, но по-късно попада под османско владителство за почти 5 века. През 1875 година България се освобождава и започва да се развива като модерна държава. Преживяла е трудности през 20 век, включително участие в 2 световни войни, но днес е член на Европейския съюз и НАТО. О, много добре, много интересно за мен. Радвам се, че ти беше интересно. Ако имаш още въпроси, съм насреща. Кажете ми често, добре или не много добре говоря български език? Говориш доста добре български. Продължавай да практикуваш и ще ставаш все по-добър. Много ви благодаря. О, благодаря. Това означава много за мен. Добре, за сега нямам други въпроси. Лек ден от мен. Лек ден и на теб. Ако имаш други въпроси в бъдеще, не се колебай да питаш.